личен футболист на Левски, който е леко, наивно и каквото иска това в единствения до днешния ден случай тук в Разград. Не е изключено да стигнем до подобен резултат и днес Елвис Мару ни доближава до подобен сценарий в 73-та минута след тази чудесна атака, развита от Дорин Ротариу и Сисио и завършила с гола на бившия футболист на Феенорд. Нямат решение гостите от столицата за тези неспирни атаки от тясно, където Ротариу прави много сериозно впечатление. Сисио заходи на няколко пъти в днешната вечер. Сега вече нещата завършват така, както му се иска на българския национал, който сви топката към Ману и той нямаше как да сбърка. Какъв смисъл от това?